Здравейте, приятели! Днес ще правим така нашумелият японски чизкейк, но по малко по-здравословна рецепта. Така, за целта ще ви трябва някакъв съд, където ще го слагате. Може да е купичка, аз съм си избрала такова такова броканче от пюре. Ще ви трябва кисело мляко, аз съм си избрала био. Ще ви трябва по желание годжи бери, обикновени бисквити, пюре и също така по желание семена от чия. Така, започваме. Първо ще сложим киселото мляко, но само да го отворим. Така. Само, че това е доста течно, затова изчакайте само да изцеда и се връщам. Добре, готово. Сега слагаме малко кисело мляко. Така. И сега на толкова кисело мляко горе-долу слагаме бисквита. Както ви казах, те са най-обикновени бисквити. Така, натрошихме ги вътре. И то става. Тази рецепта лично съм я пробвала. Беше просто фантастично. Слагаме още малко кисело мляко. И отново слагаме бисквита. Така. Сега ще сложим кисело мляко отново, но този път, преди да сложим бисквита, ще сложим семената от чия. Тези лично съм ги купила от едно магазинче за ядки, но те ги продават и в хранителни магазини, и в здравословните магазини. Така. Слагаме горе-долу една кафяна лъжичка. Даже не цялата, ще оставя за след малко тая. И те даже, понеже киселото мляко е по-водно, ще си накипнат. Така. Слагаме пак бисквита. Аз тази закуска много я харесвам за закуска. Много вкусно става. Така че ако ви хареса, може да си направите вкъщи. Гледала съм клипчета, където го правят и за най-различни бисквити, но аз предпочитам с най-обикновени бисквити. Според мен е най-добре. Особено ако е за по-малки деца. Така, пак слагаме чия. Абе така слагаме горе-долу, колкото да има на око. И бисквитка слагаме след това пак. Мисля, че киселото мляко е достатъчно. Даже се чудя дали не сложих прекалено много, ама... Добре, изчакайте, ще махна малко от киселото мляко. Добре, махнах малко, понеже те бисквитите също ще понакипнат. И слагаме бисквитки. Така. Даже това може да си го поразбъркате и така малко. За да има навсякъде. И даже аз мисля да сложа още една бисквита. И още малко чия.
Мисля, че това е достатъчно. Така. И разбъркваме. Ами ще сложа и тази. И мисля, че е достатъчно. Така. Добре. Сега изчакайте да измия лъжичката и се върна. Измих лъжичката. И сега, понеже да стане като истински чизкейк, и аз ще сложа на такова пюренце. Аз го взех от DM, но то има най-различни. То също е био, както виждате. Това избрала съм с боровинка, круша и праскова. Сега ще го отворя. Няма да стане обаче така. Отворих пюрето. Малко по-течно, отколкото си мислех. Избрах лично да е такъв цвят, за да е като истински чизкейк. И сега слагаме така. Мирише много хубаво. И просто си допълваме бурканчето. Мисля, че така е добре. Достатъчно е. Така. Добре. Сега, по желание може да сложите и ето така изглежда. По желание, ето така. По желание може да сложите и годжи бери. Ето, аз съм се го взела от здравословния магазин. Така. Готови сме. Ето може да видите. И ето ви една здравословна закуска за вас и вашето дете. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала, харесайте видеото и очаквайте още много такива подобни видеа. Чао от мен!